комфортно в вашето наше училище и за да си спомним традициите такива, каквито са ни направили това, което сме ние, ви предлагам да започнем нашия подкаст към вас с едно инструментално изпълнение на шестокласника Дърк Иванов и шестокласника Юлиана Батев. Благодаря ви. Попадне ли беда един от нас?
курс 1966-67 година на основно училище Христо Смирински в град Смирински. Казват, че човек се завръща там, където е бил, върви по пътеките, по които е преминал, за да не забрави откъде е тръгнал, докато е търсил себе си и своето място в живота. Припомним си изминалите вълнуващи, радостни и тъжни мигове и някак естествено се потапяме в спомени. В тези моменти всеки установява, че той е пак същия, макар и вече с видими следи от времето. Удоволствие за мен е нашето училище след толкова години да ви посрещне отново. Вярвам, че за всеки един от вас е изключително емоционално и изживяване да се върне на мястото, от което е започнал своя съзнателен живот. Хората сме устроени така, че да помним първите изживявания, първото училище, първата учителка, първата любов. За вас основно училище Христо Смирненски е първото училище и първата любов към знанието. Това, което виждате, е различно от това, което е останало в спомените ви, но промяната е в положителна насока. Нашето училище, благодарение на усилията на много хора, се радва на една изключително добра материална база. Но това не е най-същественото. Най-значимото за нас преподавателите, настоящи и бивши, са нашите ученици, техните успехи, постижения и мечти. И като заговорихме за постижения, тук пред вас са нашите настоящи седмокласници, които след 15 дни напускат нашето училище. И ще бъдат випуск 2015-2016 на основно училище Христо Смирненски, град Стамболийски. Това са вашите и нашите деца, които напълно оправдаха очакванията. Не мога да пропусна да споделя постиженията, а именно седмо място на националното външно оценяване в цялата област от 145 училища в областта. Нашето училище е на седмо място по вътрешното национално външно оценяване. По български език на 9-то място в цялата област и на 4-то място по математика в цялата област. Резултат, което прави нашето училище сред топ 10-те в областта. Вие сте първите, с които наистина с нощи в 11:30 бяха обявени резултатите, класацията на училищата и вие сте първите, с които споделям тази новина, защото те са от снощи. Това е символичният ни подарък за вас и повод да се гордеете, че сте част от нашата училищна история, която започва именно с вашия випуск. Във ваше лице виждаме успели хора, които не са забравили откъде са тръгнали и са постигнали личните си цели. Всеки от вас има с какво да се гордее, но ценното, което отчитаме, е съхранената традиция. Пак ще се срещнем. Този рефрен на песента е изключително актуален, защото вратите на основно училище Христо Смирненски и сърцата на екипа ни са широко отворени за всички вас, вашите предложения, вашите инициативи, които можем да осъществим заедно. Радвам се, че ни направихте част от вашия празник, защото по този начин давате пример за това как да се осъществява преемствеността между поколенията. Благодаря ви за положителните емоции. Да си пожелаем здраве, спокойствие и удовлетвореност през предстоящите години. Весел празник и до нови срещи!
радост, не бяха за разлука, за вашата ценна младост ще си припомните с мъка. След много години, след промени и грижи, всеки по пътя житейски се движи. Няма ги оценките, двойки, шестици, няма да бъдете вече ученици. Родители са станали, пораснали и помудрели, забързани във времето и малко остарели. С радост ще се връщате в ученическите дни и спомена ще пазите за вашите младини. Гледате си любопитно, пораснали деца. Единствено, годините са повече сега. Лицата ви изписани, са те красиво, а животът като художник е рисувал мълчаливо. Доста помъдрели сте, но не е и остарели. Сребърен млад, косите ви са отцветени. И времето оставило невидима следа, но всяка бръчица е част от вашата душа. Заедно сте пак, но звънец на вълните визове, ще споделите за себе си на малко битие. Щастливи сте, че и след 50 лета сте живи здрави, ще си кажете по думичка добра. Как на средни годините отминават, лица се променят, сърца се познават, преживели обич, мъка и щастливи дни, които съдбата различно ви отреди. Да се погледнете искрено, сега в очите, да си спомните отново мечтите си, добрите, промяната у вас, сърцето ви усеща, на тази тъжна дума на другарска среща. Какво ви дадоха, какво ви взеха дните, ви си вели като сребро, са веч косите, очите си наливат и погледа се свежда, но доброто приятелю надежда. След тези ще бързат своя бяг годините, ще пазите спомените си и забравимите. Дано всички вие да сте здрави и добре, да живота пак с усмивка да ви събере. Телевизор, с който все пак да оставим някакъв спомен. И... Ми спомен за учебни сали. От първия випуск тук. От първия випуск. За прекрасния подарък, обаче нямаше нужда, нали? Но явно, така сте решили и ви е мило за това училище, за това го правите. Така го приемам, че наши деца да могат да гледат филми, програми и така нататък на този телевизор. Да, много благодаря. Аз много се радвам, че успяхме така да се подготвим и се чуда мине нормално. Сега да разберем дали това е и това е.